Понеже съм пил лилави, оранжевия и червения лаубер, няма правило, но днес ще пробвам за първ път Apple Squeeze на лаубер, зеления вкус. Сега ще го пробвам и ще го рейтна от 0 до 10. Доста е добър. Добре, достатъчно съм пил, за да не изглежда, че ги спонсорирам. Ами честното ми мнение е, вие сте супер Анди Студио, но ще трябва да му дам 9 от 10, за да не изглежда много, че ви спонсорирам.